предаването по Тарински лайф, разбира се. Показваме ви старчевата от Разлог. Ема какво да видите, защото само по Тарински лайф ви показва фестивала и кукерското шествие. Останете с нас. Разлог. Това са нещата, които са били в миналото, запазени до днес. Фестивал за родиш, може би още по време на турско робство или малко по-късно, забранен бил по време на турското робство, но въпреки това желанието на хората, възстановили са абсолютно цялата традиция. Сега има малко пресъздаване на по-нови неща, но въпреки това традицията е запазена още от малки деца на месеци. Тук родени са облечени с носи и с кожи. Предава се от поколение на поколение. Старчевата като цяло е един много голям празник, може би най-големия празник на град Разлог, също и от общината. Това е Разлог. Това е Разлог с неговата традиция. Да. Обаче има ли така малко вливане на по-модерното и да не се получава едно изопачаване, опоручаване малко на... Определено има вливане на по-модерното. От страна на костюмите, които са били обличени като носи, вече нещата са много променени. Навлизат нови носи, които са също са стари, но не са били характерни за Разложкия край. Шият се много костюми. Другото, което е при чаушите, кукерите, вече се показват дългите кожи, а едно време не е било така. Независимо с каква кожа си, било е важно звънеца да е бил много голям, за да се проличава това нещо, през рамките да са отгоре, сега вече традицията се преиначава. Може би в по-добро, в по-лошо, не знам, времето ще покаже. Важно е традицията да се съхрани. Да. Обаче, младите имат ли интерес към това нещо? Абсолютно всичко е запазено. Аз имам дъщеря на 3 години, която е облечена още на 40 дни. И това е масово в Разлог. Масово децата са запалени по това нещо и продължава да се прави. Те не ги караш, те сами си желаят да се обличат. Прави ми впечатление, че момчетата казват, баща ми ме запали и баща ми ми направи костюма, което означава, че вътре в семейството има една много здрава традиция, която се предава. Това се предава от поколение на поколение. Аз съм облечена на може би 6 месеца. Дъщеря ми е на 40 дни облечена. Абсолютно то се предава от поколение на поколение и почти няма семейство в Разлог, което да не е обличало някой от членовете на семейството. Било носия, било кожи, кукер, било маскирани смешници на 1 януари. Има, почти целият Разлог е запален в това нещо. Ясно. И на финала какво да пожелаеме? Здраве и нека да запазим българщината. Нека да я запазим. Добре, благодаря за това интервю. Предаването е по Тарински лайф, а вече виждате и тук започва кукерският фестивал. Това е представителната група на село Бачево и празнично хоро. Характерни носи за Разложкия край. Това ни казва диктора, така че можем да ви потопим само с телевизията на народа в традицията. Така едно време са били облечени жените в Разложкия край. Както разбрахте, празникът е бил забраняван, но въпреки всичко традицията е по-силна от всичко. В красивите бачевски носи, в характерните цедилки, те са затянали своите бебета и са заговорили какво са село Бачево. А ритуала е повече от ясен. Сватба, а? Да. Българска. Естествено. Какво има на масата? Каквото трябва? Най-вече. Нали? Ама нещо... Каквото от... Господ е дал. А, е, това е много важно. А виното нещо не го виждам. Виното е... Не е голем. Всичко е как се трябва, нали? Точно така трябва да е. Каква е традицията сега? Разкажете ни тук какво пресъздавате. Нашите са единствени маски в България, направени по този начин. Ага. Какъв е точно начинът? Ами, всеки си ги прави, всички момчета си правят маските сами. Дрейките също по самички си ги приготвят. Ясно. Няма да видим. Сами ли си правите маските, момчета? Сами си ги правим, да. Браво.
да ни разкажеш малко, защото много по-различни са вашите. Ами от овци кожи, рога имаме, шумата от царевица и така, такава ни е традицията. И маските са ни такива, по-различни от другите. Еми, сте готови, тежи много, а? Еми да, тежат доста. Еми 10-15 кг. И званците, чановите. Чановете, да. Да. Те си такова. Значи при вас овчи кожи. Овчи кожи, да. Къде, къде бяхте, откъде бяхте вие? От Шумен, квартал Макак. Макак? Да. Е, е, още един кукер, да го видим само как изглежда. Рогата са истински, нали? Красен. Е, рогата си речи, че са от истински козел. Ама много интересно го кърмиш. Да, с много силно мляко. Виж, зачервило и буските. А това е най-силното мляко. Да, макашко е заради това. Ама пък и много хубав пример, цигарка. Да, е... иначе няма как. Ще тръгнат по лош път иначе. Иначе... О! А! Чанам шарен чорап, ой чорапе, мой чорапе, я скете шарам де, иди чанам, кой кете но. Я да видим булката, булката, честна ли е булката? Честна е, честна. Аз ако не е честна, няма да я взема. Нали? Нещо лошо няма да си вземеш. Не, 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 гледайте каква е фирма, дълга. Ще го слушаш ли? Слушам. Да. Слушам, а тя, слушам. Колко деца? Ами, 8. Ама... Целувка, целувка по-късно, целувка, да? По-късно, по-късно. Да, сега още да запазим честността. На първата браша нож. А, боле, времена си, а! Чакай, времена, трябва да използвате! Да я спазваш и повече презервативи да използваш. Няма да се правиш на улова. Ще спазваме, ще спазваме, докторе. Аз съм претен към тя работа. Дявола, какво? Дявола, какво обладава дявола тук? Ами, крада булката. А, ще крадеш булката. Дай да я крадем заедно. Ето ни слуша доктора, го пращам при попа! Закри! Ето една рецепта! Трябва да изпълните! Дискретно трябва да изпълните, защото който ни изпълнява на доктора рецептите, го пращам при попа! Само да кажем доктора, как се казва, доктор Араб Кукеров! Кукеров от квартал Макак, Шумен! Компрес вътрешен с двойно преварена шуменска ракия, с витамини от прясна шопска салата, с това преди ядене, нали така? Точно така! Добре, рецептата, разбира се, можем да я видим. Да. Защото вие сега излизате на сцената. И какво беше? Който не слуша доктора, го праща... Добре, праща при попа! О, я виж попа! Ликуваме, който не слуша, най-накрая с това го ликуваме. Ако не стане с това, накрая с... А, да га! Как са ставите? Ставите как са? Редовно употребяваме калци. Ти калци? Калци и хапчета. И сучук, нали? Задължително. Червено вино задължително дълголетие. Ами имаш ли? Има ли в турба? Ракийка има, ако искаш. Не, ракийка не пи. Баба те го послажда. Баба е така му дава бомбончета. Заповядайте. На баба са от кисчетата, а? Да. Да сте благи, да сте благи. Ага. Петрич, нали? Да, Петрич. Вие сте превзели разлог, бе. Да. Основно до Благоевград държиме. До Благоевград. Вие тук направо се едно разлог ви е Виолет, така изглежда. Е, да, но тук сме три групи само от Петрич. Е, не, малко. Еми, имаме 11. Половината са на семите. Разлог е като квартал на Петрич горе, долу да не ги обиждам, нали? Това ще го излучим по-натам. Не. Да не скъсаме отношенията.
Цако, много си добър, бе! Добре сме, чили трябва да сте за много години. Та е моята група. Та е първо место ние вземахме Мат Петрич. Още Мандако играе, друг не играе. Мандако играе. Да, е как? Е как ги е, оба? А там, тук е трябва да имаш. Так, так, так. Да викаш най-добрия. Най-добрия табанар. Най-добрия съм аз, ако си чу за Мандако. Това е Патерински лъв. Опа! Ела да видим традиционният ти костюм. А, заповядайте. А, това всичкото е истинско ли? А, това е силиконче е повечето. Да. Ама, е това е по-истинско. Е, това е най-истинско вече. Това си е национално тук наше, луканчица. Това си е истинския гердан. Да. Чашишката иначе е молоджийска. Да, всичко е точно. Трябва да се гонят тия зли. Трябва да се гонят тия зли духове. И трябва някой да се облича да ги гони. Да. Трябва да има повече участници, да не се срамуват, да излиза, а няма нищо срамно в това. Да си е за здраве, тук се излиза. Ама това нещо не настръхва по време на студ, а? Не, не, няма. Няма, няма. Няма такива... Не, не му пречи студа. Не? Да. Всичко си е как си трябва. С какво гоните студа тук? Ето, повече с свинце, ракийка, кой с какво може. Ето, трябва да загрееш. Това са истинските лекарства. Винцето, ето луканчица, да нарежеш шужук, кървавица, тук какво си правиме. Натурално. Колеме си гудета тук. Си правиме домашни. Седаме и почваш. Винце, ръка и какво е клубо е блачко. Ема полицай не ме пази. Дай ми ракия да пием, де. Ма ти си го пиеш като кисело мляко. Не, шо преш? Това сега, какво е сега? Не съм затворник. От Диарбекир? От Попов долу. Е, сега викаш, друго си е на свобода. Много ясно. Полицаят не ме закача, гледай къде е. И мечката и тя е, стопанина го е пуснал. А, не, мечката хороша игра. О, колко са хубава. Аз се кратим, аз се кратим. Няма да ме кратим. А, не, ма, моля. Моля! Ама ще ми даш 5 лева, ще ме крадеш тогава. 5 лева, не имам, ще дам това. А на пъп гледаш ли? На не гледам. На ориз, на боб и на брашно. Сопа на брашно. Как се... Гледа се. Е, сега ще ти покадраш. Айде, дай. Я ми да, покажи на брашно как се гледа. На брашно? Да. На брашно, да. Фърли брашно, прави мъгва. Дай брашното. Гоше, гоше, опа. Дай брашното. Брашното. Вади го! Ще ти се роди още едно дете. Значи... На чуждо е, на чуждо! Тройка! А, бега! Две си ни! Ево! Две! Ай, давте! Жена ти ще та хване! Не дей! Ще имаш проблеми! Чакай, ще та питам! Затвора ще хода ли? Ще та питам един въпрос. Ако познаеш, ще ми даш 5 лева. Ако не познаеш, пак ще ми даш 5 лева. Ти дам едно бомбонче. Нече. Какво е това нещо? Прай се така! И е с буквата П! Не мога се. Как, как? Връща! Прави се така! И е с буквата П! Патерински! Прашка. Патуш! Патуш! Ще да питам друго! Ако познаеш, ще ти дам 5 лева. Ако не познаеш, пак ще ми даш 5 лева. Добре, айде. Какво е това нещо? Прай се така, ама е с буквата Д. Дантела? Така ли е? Не! Ай, мръсен! Прай се така и е с буквата Д! Е, кого не мога? Ама да другото патуш, бе! Как си се подготвил с чифтетата, с всичките му атрибути, как си трябва? Повел си дружината? Разбира се. Какво ще представите вие? Стар обичай, казва се кюстендилска сватба. А, дега. Това тук? Това е един от малките представители на 7 годинки. Аха.
един рок. С един рок. Някой му го избил другия. Не, още е малък, не му е пораснал другия. А и тук момичето носи както си трябва. Да, разбира се. А вие много така хайдушки ще се подготвили. Еми от такъв край сме, Кюстендил Ябълково. Нали? Да, имаме голяма история. Тези неща са артефакти, които са воювали за България. Сигурно са на някой твой дядо, а? Да, наследствени. Пази ли си традицията? Пази се. И докато имаме деца и ги учиме на българщина, традицията никога няма да се загуби. Колко сте разкрепостени от това сръбско? Какво? Колко сте разкрепостени, така не ви пука. Ето вятъра тук подига всичко, всичко се вижда. Па да е. И ще вие вместо прогоните злото, ще си го предизвикате. Така изглежда. И ти ли си от Сърбия? Да. Кажете сега как определяте участието си, хареса ли? Спрете се малко да ви видиме. Па супер е. Супер е организация. Супер. Малко е ладно, но... Дай да го видим този костюм, Петро, покажи ли ти костюми хубаво. Да, но и вятъра ни се действа. При тебе как е? Супер. Доволен си? Да, да, доволен. Пазиш я тая дама? Пазим. И на никой я не даваш? Да. Само на вятъра той да си играе с нея? Да. Добре. Живи, здрави, всичко добро. Чао. Добре, да те снимаме. Какво? Е, може, ако ви разрешат да ме пуснете. Е, как не? Е, няма да ме излъчите. Е, що да не те излъчите? Аз слагам, че няма да ме излъчите. Що да не те излъчите? Мога се обзаложи, че няма да ме излъчите. Какъв е аргумента? Аргумента е, че носа специфичен носил от Петрич. Е, това е аргумент. Е, що да не те... Ми не ги харесват нашите носии, не знам защо. Шо? На който и да разказвах, никой не ме излъчва. Това е положението. Ето просто сега... хората не искат да знаят за Петрич като носия. Да започнем от краката нагоре, примерно. Да. От пиенците. Самите панталони, така наречените беневреци с дзинги. След това франгата. Франгата е с над 80 клина. Т.е. това са басите. Вътре в самите басти те имат по 3, по 4 басти допълнително. Носията се е мерила на кантар. Един хубав кантар мере се носията колко е тежък човеко. Каков е, комита ли, войвода ли, ербап ли, кавада ли, личело си по носията. Демек, подрехите посрещат, по акъло изпращат. Та, да се върнем специално на Петричката носия, конкретно. Франгата е от ткаен плат. Ткае се на разбой. Един вид древен стан. Следва. Отиваме нагоре. Пояс. Чемрен или от чуя, от каквото решите. Красив червен пояс. Направен, ткаен от нашите прабаби и баби и така нататък. Това е зимната носия. И освен това, трябва да се направи разграничение между комитската носия и русалийската носия от Петрич. Типична от Петрич. Само Петрич, да ви подчертая, няма на друго място такава носия. Чакай сега, ще стигнем и до там. Добре, нетърпели съм. Значи, това е кюстек. Кюстек, който е от маниста. Изработен в крепостта Еди Коле. И от затворници, комити, които са се борили против османското владичество. Кръс има да се знае, че е християнин. Абсолютен християнин. Значи, също наниза с парите, всичките са християнски атрибути. Отдолу съм служил елек, защото ми е много студено. Чипкен с крила, виж. Да, е това нещо. Значи, виж само снимай детайлите. Детайлите на чипкена. Детайлите на чипкена са характерни изключително за квартала, който се представлява. Значи, примерно, лесно може да се познае дали един чипкен идва от Виздо или от Дълбошница. По майсторлъко на Терзията, който го прави. Уникален чипкен. Османлиите, знаеш, да, не разрешават цветни дрехи, не дават нищо. Обаче българина. Виж каква тъмна дреха, обаче с какви цветове. Да. Виж само, моля те, това, по това нещо се познава от кой е роте, на кой е
принадлежи, как са направени гайтаните, как са извити, как са... Това е запазната марка на рода. Рода и откъде идва. Значи стигаме на Феса. Феса, Феса да. Знам, че ще предизвика много полемики. Феса предизвиква страшни полемики. Но, сега искам да видиш Феса много внимателно. Първо, това не е османски Фес. Да. Второ, Султан Махмуд II въвежда Феса. Султан Махмуд II, който ликвидира еничерите. Значи тогава Феса става официална шапка. Това нещо е доста по-старо. Пискюва ли? Феса и пискюва, това е една от най-красивите шапки, които може да носи немисулманина. Това нещо идва от преселниците в Петрич, от Тесалия, от Долинския панер. Това са уникални неща. Искам само да видиш какъв накит има от корали и от стилизирана птица. Да. Значи стилизираната птица и коралите. Исляма не разрешава животински видове и хора да се изобразяват. Тоест, това е типичен християнски атрибут. Типичен християнски атрибут. Нема просто нещо, което да не е християнско. Значи дължината на феса, сармата. Феса се държи на едни железни на едни железни клещи, които го опъват според главата на човека, който го носи. Той се чука. И изобщо това е била официалната шапка. Няма защо да си говорим, няма да се заблуждаваме. Но нашия фес не е турски фес. Да. По-скоро искам да го определя нещо средно между влашко, арнолдско, македонски. Смесени стилове. Но народа е избрал най-красивото нещо. Так, взима го и го поставя на главата. Представи си само, примерно, като си играе хоро или това, тия крила се разпъват като на някакъв демон или на ангел, каквото щеш кажи. И тая музика, тъпаните зурните, ние на празно ги отвърляме. И казваме, нали, тъпаните зурните, хайде сега, те идват с турците, с османлиите на Балканите. Не е верно. Тъпаните и зурните са още от най-древни времена. Според професор Илия Манолов, те са даже развити в по-късен етап така наречените авалуси. Глинени зурни с тръстикова пръчка, която свири, нали, на няма се свири в последствие. Сега, искам само да ви обясня за сабята, за калъча. Да, хайде да видим на калъча. Момчета сме, дай да видим така, на сабя. Значи сабята, нарочно не носи оригинална сабя. Поради ред причини. Но това е типична петричка сабя. Сабята е... никой християнин не е могъл да носи по-дълъг нож от 41 см. Това нещо е трофей. Значи това е така наречения килич или шамшир. Или да го кажем крива османска килич сабя. Килич. Да. Искам само да те помоля да видиш какво представлява това нещо. Това е една пепелянка, една змия, която човек си държи в ръката. Човече, значи това е, сложил съм, за да не клясва в ножицата. Виж как е резбована, виж как е направена. Значи това нещо е затъпено, нарочно. Нарочно е стъпена, поради простата причина, че когато играе хоро, петричките хора, освен това, си играят само от мъже и с голи саби или калъчки в ръката. Това са бойни хора. Така немисулманите са продължавали военната си подготовка. Самите хора, наречени алай, нали? Алай, бойна, изпълняват се с голи в ръката, криви саби или калъчи. Така се играе. Само от мъже се изпълнява. Всички момчета, които са горе-долу в тинейджерска възраст, искат да станат русали в Петрич. Да не ти разправям нататък, нали, че легендите, че жена пък е била с змей и затова... Крилата. Крилата от тук отдолу под мишниците му разнали криле. Змей е обладал жена. Еми да, и детето е било с криле под мишниците. Това е фактически народните поверия, от които се прави чипкено. Значи има различни видове чипкени. Дай една легенда за финал.
някаква хубава такава като... Петричка легенда ли искаш за финал? Петричка. Ами Петрич е пълно с легенди, пълно с предания. Ще ви кажа само до... за русалиите, една легенда, която е истина, не е легенда. Значи, срещнат ли се две групи русалийски, тъбаните и зорните започват да свират гюрешева си. Тоест, това е стара борба. Ако едната група кандиса, говоря така, за да може да ме разберат и нали, не е литературно. Ако едната група кандиса да мине под мечовете на другата група с наведена глава, не се случва бой. Но, ако не се случи това, почва се бой, който често стига до смърт. Значи, по този начин се доказва кой е по-голям ербаб, кой е по-голям кабадалия, кой е по-добър игрорец. Има сумъци гробове русалийски по Петрич и по Петричко. Елате в Петрич да снимате, братче. Това е страхотна част от историята. Ще дойдем. Дай накрая да го подържим този меч. Хайде да, мерак. Само гледаме Калуч. Отреш на него главата. Предаването е Патарински лайф, не режеме глави, а показваме традиции, защото ножа си е нож, а Калъча си е Калъч и е характерен за Петрича.